Избори за общински съветници и кметове 27 октомври 2019 година. Кандидатите за съветници и кандидата за кмет на Севлиево бяха приятели радушно от хората по тези места. Радослава Мичева запозна хората с политическата си програма, в която е заложено създаване на здравни пунктове по селата, финансиране на талантливи спортисти от общината и областта, спиране на поръчките за милиони към частни фирми за ремонти и почистване, както и съхраняване и насърчаване на родното производство. След като се запознаха с приоритетите и хората заявиха, че политическата програма на младата кандидатка за Севлиево е много добра. Кандидатът за кмет от Атака изслуша и проблемите на хората. По думите на Мичева проблемите в салата са почти едни и същи. Проблеми с водата, липса на канализация в определени райони на малките населени места, както и проблем с инфраструктурата до салата и в самите тях. Според наблюденията на Мичева, културата по селата трябва спешно да се финансира от общината, за да може дейността на самодейците да се съхрани по-дълго време. На раздяла хората пожелаха успех на кандидатката за кметското място, както и кандидатите от листата на националистите. Купуването и продаването на гласове е престъпление.